Уважаеми зрители, всичко това, което прочетохме като предложения, като мерки, като послания на Европейската комисия, не усещате ли колко ясен печат на слугинажа, който България упражнява от 2007 година и преди това, откакто станахме, всъщност не знам дали членове е термина, откакто станахме васали на Брюксел, който пък е васален към Вашингтон, сам по себе си. Казват ни да продължаваме с енергийните помощи. И то при положение, че ние можехме да бъдем държава център, енергиен център на Балканите. Можехме да бъдем център, който да разпределя както електроенергия, така и газов център на Балканите. Ако се бяхте вслушали, отново подчертавам това, уважаеми българи, и най-вече, разбира се, псевдоелита, който управляваше България през всички тези години, в гласа на разума, и бяхте чули какво казва Волен Сидеров, какво казва партия Атака, нямаше днес да бъдем един разграден битак, в който да се чудат разни схемаджи и как да направят някаква далавера, а щяхме да бъдем наистина енергиен център на Балканите. Щяхме да бъдем държава, вече можехме да бъдем държава с втора работеща ядрена централа, можехме да имаме всички блокове на АЕЦ Козлодуй, можехме да имаме и огромен газопреносен център тук. Можехме да зареждаме буквално половин Европа с газ и ние и България да печели само от транзитни такси. Дори не говорим за поддръжката, дори не говорим за работните места, но всичко това е там, уважаеми българи. Можеше да има и работни места във връзка с тези проекти, и то страшно много. Можеше да има и заводи, които са необходими за поддръжката на една ядрена централа, в случая дори две. Можехме да имаме всички тези енергийни възможности и сега България да печели милиарди. И да не изгуби всички тези милиарди през годините, които пък не спечелихме, защото изпълнявахме същата политика на слугинаж към външни фактори, които ограбват българския народ. И Крис, именно за това, тогава бяха платени огромни групи хора, бяха излети огромни ресурси, точно защото когато в България искаш да направиш нещо свързано с нейната независимост, тогава срещу теб естествено се изсипва целият международен капитал, който има интерес това да не се случва. И така става България всъщност, уважаеми зрители. Ето тогава така се случи. Можеше сега наистина да бъдат реализирани тези проекти, ако нямаше толкова години черна пропаганда. Всъщност сега може да си обясните защо Атака винаги са били лошите, винаги са били край. Ами защото нашите действия водят до преки последствия за българския народ, и то положителни. Защото ние не говорим, а правим реални неща. Това е голям проблем за хора, които се опитват да демонстрират, че правят реална политика. Така че на практика, сами си помислете, кой защитава вашия национален интерес, доволни ли сте от това, което избрахте на последните парламентарни избори. Виждам, че хората май не са вече толкова щастливи във Фейсбук. Много бързо обаче, само малко над 100 дни след началото на управлението. Това ли беше алтернативата, която искахте, и препокриха ли се вашите очаквания с реалността? Може би по-късно може да пуснем и зрители дали са доволни от тази ситуация, защото тя... Ще пуснем, разбира се. Ние се намираме в една безпрецедентна криза за последните 10 години. Да имаш едновременно и енергийна криза, и военна такава тук, да се заговаря за оръжия, за конфликти до нас. Изобщо... Предстои и продоволствена. Но нашия поглед, разбира се, освен към последните парламентарни избори, които изградиха тази пародия, която сега наблюдаваме, ние обръщаме погледа си и много по-назад. За всички тези правителства, които предадоха и продадоха националния интерес на България. И на Сакско-Бургоцки, Костов, разбира се, въобще не го пропускам, на всички тези през последните 30 години. И символ, ето тази протегната ръка, която закри над 3000 работещи предприятия с много леко движение. Не знам дали тогава носеше очила или не, това няма значение. Но ето този човек с лека ръка закри 3000 предприятия. А след него политиката на слугинаж продължи в същия дух. В същия дух. 12 години Борисов не намери никаква смелост за себе си да се поговори и да се направи нещо сериозно по тези въпроси, които сега коментираме. Както и преди това правителството на Тройната коалиция. Затова и Атака и Волен винаги сме заявявали ясно тези позиции, категорично, така че българския народ да ги чуе и да знае истината за тях и вече сам да прецени какво бъдеще да има от тук нататък. С избора, който обаче направихме до момента, българи, си говорим за помощите, които Еврокомисията ни казва, че ние трябва да даваме. Помощи. До там стигнахме. Даже Еврокомисията не казва, ще ви финансираме. Аз поне не чух това, не видях това в текста. Може би някой. Тя си ни каза какво да си правим с нашите пари общо. Зато, понеже ние не знаем как да си ги изхарчим, не мога да ги разделим правилно. Те са толкова много, но ние не ги управляваме добре, защото нашите външни инвеститори тук са направо, така да се вика, милиарди пръснаха, обаче ние не можем да си контролираме средствата. Те имаме нужда три лели и един чичо да дойдат, да ни кажат как да си разпределим бюджета по пера. Може би не говориш, знам. Кой идва всъщност към България? Вече може би е тук дори. Ами, Крис, просто тази тема за мен. Искаш ли се да задам този въпрос? Наистина знае.
знаеш. Сега, след като това, след вчера всичко, което ти показах в ефира на Нова телевизия, както коментари на експерти, така и коментари на заместник министри, ти зачитам тема от Нова телевизия, която започва да се чуди. Сега, две седмици след като ние тук, глупости, как две седмици, месец близо, след като ние с теб тук установихме Изволен Сидоров, той направи подробен анализ, ние правихме анализи, включвахме хора, говорихме си изобщо, разнищихме тази тема до край. Нова телевизия започва да се чуди, може ли България да купува руски газ, без да нарушава наложените от Брюксел санкции. Тук става въпрос за безумните санкции, които сега Брюксел наложи, а сега всички европейци се чудят как да ги заобикалят. Сега, при положение, че чухме Кирил Петков как говори за Путин, как е диктатор, как го обижда, как говори, че е корумпиран и всичките му там неща. Това е много по-голяма грешка, обиди цяла Русия, като я нарече. Изведнъж излиза небрежно тази тема. Нови усилия за разплитане на газовия възел с Русия. Какъв газов възел? Не, аз искам да ти кажа, че просто хората, ако не гледат нашия сутрешен блок, те наистина ще се откажат от тая материя за винаги. Никога повече няма да искат да се интересуват, защото то губи смисъл това, което четеш. Така, нови усилия за разплитане на газовия възел с Русия, казват Нова телевизия. В България дойде група експерти от Европейската комисия, за да се установи дали предложения от Москва начин на плащане не нарушава санкциите, наложени от Брюксел. Какво точно ще установят тук? Не знам. Значи това бяха тия три писма, дето ги дъвкахме, дето имаше извънредно заседание за газа, дето ги четохме, дето стана ясно за всяко едно писмо какво пише, дето вече е ясно, че има едни и същи условия към всички държави. И те са просто в Газпромбанк да има втора отворена сметка в рубли, да си плащат които валути искат, обаче после автоматично да се превалутират в рубли, демек в друга сметка в рубли, защото, в която Русия защото, да си вземе парите. Защото ако са в рубли, няма да могат американците някой друг просто да открадне парите, както се случи с 300 милиарда, които да бяха в за платения газ. Именно, просто за да могат да могат, кое има толкова сложното сега, Крис, с тебе? Ние по-големи експерти ли сме, че трябва европейски експерти тук да дойдат специално с европейски разноски, с самолети, за да дойдат да установят това нещо възможно. Може би се възползва, докато ще имаме самолет. И сега се продължава небрежно с информацията, че за разлика от София, няколко големи страни в общността, включително и съседна Гърция, вече се разбраха с Газпром и прехвърлят средства по новата схема. Значи, всъщност ние знаем каква е новата схема, няма какво да установяваме, нали така? Не знам какво идват да проверят сега. И сега, в търсене на отговор, може ли България да купува руски газ без да нарушава санкциите, у нас са представители на Европейската комисия. Това е второто посещение за месеца от Брюксел. Това е второ посещение, разбираш? Те през две седмици идват да проверяват, може ли да се... При първото? Не същото, знам. Което е при второто ли? Не знам. Реално тази информация вчера така небрежно я спомена заместник министъра. Трябва ти кажа, че това е единствената дописка са думите на министъра, заместник министъра, който да, беше на, в това, на практика, който сподели това. Всъщност аз не видях някакви... То преди време Кирил Петков се беше похвалил, че до такива хора тук да правят, както ти казах вчера, планове за общи доставки на газ, да им излиза по-евтино и да си го делят. Обаче то като останахме сами, сега малко тъпо да си направиш пиар с това, че ще обединяваш други държави около себе си и ще ставаме център на независимостта, както се твърдеше. Ами аз разбирам, то наистина звучи малко цинично, но аз така иначе не разбирам как точно можем да разделим нещо, което нямаме. Седно аз и ти да разделим... Да кажем някой. Да разделим загубените милиони на Марк Зукърбърг, примерно. Да, няма, не може да стане. Съжалявам, вече половин година, откакто иде за нас. Всеки ден, страдам по 5 минути, но само да ти довърша сега какво ще правят тези хора. Така, както ти казах, те за втори път идват. Експертите ще разяснят как точно е възможно да се извършва плащането без да се нарушават санкциите към Москва. В дневния ред са и разговори за общи европейски доставки на газ. В четвъртък Гърция стана поредната държава, която успя да плати газа си. Вие разбирате ли за какво си говорим? Просто то е толкова абсурдно. Сега, значи, те идва да ни разяснят как да извършим плащане без да нарушим санкции към Москва. В същия момент те всъщност, ние налагаме тези санкции към Москва и идва една комисия, която почва да разяснява на всяка държава как да ги заобиколи тези санкции. А защо ги налагаме тогава? За да си ги заобиколим сами. Много добър въпрос. Може би защото трябва да се угоди на американски интерес. Това ли е смисъла и нуждата от съществуването на цяла Европейска комисия, цял Европейски парламент, десетки хиляди чиновници,
чиновници, които харчат страшно много пари за луксозния си начин на живот, който водят, който плащаме всички ние. Само че аз се чудя. Самия аз, факт, че тази комисия идва да ни помогне, ние да поне така се твърди, аз не твърдя нищо, аз просто гледам какво пишат нова телевизия. Ако наистина всъщност, е така. Всъщност факт е, че тази Европейска комисия, може би единственото нещо, което ще отчете в България, е за сега поне хубавото време. Не знам дали в момента отвън вали, зрителите ще кажат след малко, но истината е, че няма такива санкции, те на практика не съществуват. Това заявява и българския бизнес, защото цяла Европа намира своите начини. Именно, да се доставя руски газ. Но както и да да гледаме на тази ситуация, самия факт, че те идват тук да ни разяснят как точно е възможно да извършим плащане без да нарушаваме санкции, означава, че те автоматично показват, че политиката, която се води, всъщност не се харесва на европейските държави, Европейската комисия. Как... Защо иначе тогава ще идва да ни помага да правим някакви процедури, за да обикаляме нещо, на което така държим? Защото всъщност, може би идва да ни загубят времето, докато дойде ситуация, в която може би няма да има връщане. От гръмък пиар за енергиен център на Европа, България, която ще събере министри от не знам си колко държави, експерти, които ще направят общ фронт газов, който ние ще направим такива, ще направим голям пазар общ, който ще си договорим много ниски цени на газ, едва ли не по-ниски от досега, и ще си го разпределим това, което си говорихме с теб преди малко. Това вече изведнъж се свива до темата в дневния ред са и разговорите за общи европейски доставки на газ, които вече на никой не са нужни, затова споменати вече само с едно изречение, както ти правих впечатление. Иначе продължава. Ето тук да стои въпроса за това, че всъщност Европейската комисия, която сега идва да търси отговор, възможно ли е да плащаме или не е възможно да плащаме, за това обаче все пак се изтърва заместник министъра, че има допълнително писмо от тази комисия и че тя казва, че е забранено да си отваряме втора сметка в рубли. В същия момент обаче всички други държави в момента са отворили сметки в рубли и сега въпросът е наистина ли комисията... Тук има само две хипотези. Или комисията има някакво изключително гадно специално отношение към нас. Иска точно ние пък да не търгуваме и да не си превалутираме в рубли, което също е възможно. Или просто европейските държави не са чак толкова васални, тъй като всяка една до сега вече, която е платила, не е дала категоричен отговор, което означава, че ни се занимава да обяснява точно как си е платила газа в крайна сметка. Тема. Очевидно нищо не последва от това. Очевидно не има нужно да ходи някой на площадка да им разяснява как точно да го направят. Просто са хванали и са го направили по препоръките, които има дадено от компанията. Те дори да бъдат и васални, една част от европейските държави, за които говорим, под натиска на собствен бизнес, индустрия и народ, очевидно все пак са избрали да продължат да съществуват под някаква форма и да продължат да имат независимост. Защото и това, което коментирахме за Гърция и как немското правителство много и се разсърдило, че не иска да спира да допуска руски петрол, и категоричната и последователна позиция на Виктор Орбан, това, което направиха вече над 20 европейски компании да си изключат договорите и да си осигурят при новите условия руския газ, който им е необходим. Това е ясен пример, че все пак в Европа има някакви останали разумни фактори, които обаче са под бруталния, за момента брутален натиск на Съединените щати, който ни води в тази посока. Те и елита зад кулисието в Съединените щати, който води тази политика, са единствените, които на този етап имат някакъв, може би само обаче краткосрочен интерес от безумията, които се случват в Европа. Защото много икономисти вече обръщат погледа си, че това, което сега прави най-вече Европа в политиката си, ще доведе до такова засилване на Китай, че Съединените щати може би няма да могат да ги стигнат дори в холивудските си филми. И на фона на това, Крис, нещо, което ще направим и ще коментираме след малко, но сега ще ти загатна. Вчера все пак на фона на всичко това, което ти казвам, на фона на идването на тези експерти от Европейската комисия, премиера Кирил Петков пък отиде в Давос. Да, за това ще така поговорим. Така че за това ще ти поговорим, тъй като там има много какво. Имаме нови висини постигнати от него. Първо в пиарско отношение, а второ... Той пак говори едни неща, дето на фона на това, което с теб си говорим, аз вече почвам да се чудя, аз ли нещо сънувам, нещо, аз ли не съм добре, защото просто ще разбереш какъв е дневния ред неговия. Да, ще поговорим за това, което каза Кирил Петков, разбира се, и това, което се случваше и се случва в Давос, там говори и, разбира се, Джордж Сорос, няма кой друг.
може би този, който ги е събрал. Много неща се заговориха там. Ще обърнем кратко внимание и в тази посока. Както обещахме, ще обърнем внимание и към глупостта, която се случваше в ефира. Всичко това ще се случи буквално след... Точно така. В обобщение обаче, преди да продължим към останалите теми, просто да заключим в крайна сметка какво имаме като развитие с газ, да обясним с две думи на хората. Тук у нас има експерти, които сега ще проверят можем ли в крайна сметка да си платим доставките, както в цяла Европа. Защо се налага такова специално посещение, остава загадка. Защо другите държави нямаха нужда от обяснения по 100 пъти какво, как трябва да направят, ами всеки се заради с газ. Защо само нашите управляващи ги е страх, че може да последва нещо от това, а никой друг европейски лидер не се притеснява. Да, въобще остават... всичко това, което казваш, именно това. Пълна загадка. Този ярък контраст. Когато водиш независима политика и защитаваш своите интереси като Виктор Орбан и не се страхуваш от писма, които най-вероятно скоро ще им се наложи на Еврокомисията тук... да се снабди с нужното количество гълъби, за да може да продължава. Да, но тук, Крис, ние сме свикнали сме да виждаме като ярък пример и различния пример Орбан. Тук обаче виждаме всички държави, разбираш ли това, всички държави, които имат реална нужда да купуват руски газ, го купуват. Включително държави като, както вече казахме, и Гърция, Германия, Италия, Франция. Това са все държави, които си купуват руски газ. Въпрос е, че това е поредният пример, към който пак ще върна в момента атака. Това, което ви говорим през годините, за този васален изказ на управляващи, тези васални действия. Това всъщност, което ви обяснявам през годините. Да, всички сме част от Европейския съюз, очевидно. Не сме влезли там. Не защото искаме и са ни писали, обаче факт е, че ни вкараха там. Обаче това не означава, че трябва да държим така васално. Просто те в България притъпиха всякакво чувство за суверенитет и постоянно вече българите вярват, че каквото стане от Брюксел, това трябва да се случи тук. Това е пореден ярък пример, за който ви говорим от години, че нашите управляващи сами се слагат на такива позиции и че нашите управляващи сами взимат избора да се държат васално, че не ни задължава съюза да е чак толкова зле, че все пак може всяка държава да води самостоятелна политика. Въпросът е защо нашите управляващи са по-европейци от европейците, по-американци от американците и тогава кой ще е на страната на българите.